Здравейте на всички, аз съм Илиан Геймър. Днес ще играем Happy Wheels. За първи път играя тази игра. Много хора искаха да играя. Нямам представа точно как се играе, но сега ще разберем. Но, съжалявам, мисля, че всеки ще ме хейтва в коментарите, защото наистина тази игра съм виждал само обратно да играя. Аз нямам интерес към тези игри, но щом вие искате да играя, ще играем. Така, тук си избираме герой, айде то с количката. Така, нямам идея дори. Целта е да не умираме. Аз ще умра от първия път, казвам ви. What? Окей. Нямам дори идея каква е целта на това. Може би човека да умре. Целта нямам никаква идея. Хора, той вече почва да умира. Така или иначе. Да. О, мага. Това е много бързо. Между другото. Само не умирай. Последния път, когато брат ми играеше тази игра, да не говоря какви гадости въобще. Тази игра не е предпочитана за деца под 8 години, но има доста кървища и всякакви простоти. Аз летя. Окей, хора, виждате ме да стоя на едно място от това, че не разбирам от тая проста игра. Жалявам, че обичам играта, но още не разбирам. Окей. То не ме пуска нататък. Всъщност, старецът започва вече да умира. Окей. Минах някакси, нямам идея, просто натискам копчетата, каквото ми падне. Каквото ми падне, хора, защото нямах никакъв интерес към тази игра. Но ето, че в момента играя Happy Wheels. Окей, хора. Някое друго ниво да си изберем, защото това не ми харесва. Въобще искам да смена героя, предпочитам този папана, да не го виждам къде. И не искам това ниво колко пъти да му кажа на това. Айде кое? Трак, айде е това. Не му знам какво е толкова. Ама ще го играем него. Окей. Айде да е. Брат ми игра това ниво. Видях, че е пълно с кървища. Окей. Ето, казах ви, че това не е. Не очаквах това! Очаквай неочакваното! Окей. Мисля, че още се движи това нещо. Ръката му! Окей. Да го рестартна по-скоро. Окей, ще го рестартна, защото виждам, че няма нищо да се получи от това. Да, очаквай неочакваното, както винаги. Доста интересна игра, наистина, брат ми. Беги! Окей, тук трябва да сме малко по-бавни! Аз казах малко по-бавни! Окей. Доста готина игра. Признавам си, но е и доста сложна. Целта е да не умираш, то няма как да не умреш, просто е забавно. Окей, очаквай неочакваното. Доста забавно. Окей, малко по-бавно! Окей, беше накосан, абсолютно всичко беше накосан да умра, разбирате ли? Ес, мина го. Не! Паднаха му очилата! Тук трябва да се засила, май. Айде де! Оставя. Чакай, малко да се засила. Ето тук. Окей. Назад. Някой ми нещо ми коментира. Може да се чули към тук, но някой нещо ми е коментирал. Макар и тази игра да не е в мой стил, аз я играя. Да, наистина много хора ми казаха, че тази игра не е в мой стил. Айде де! Лего, това пада! Ужас, хора! Това нормално ли? Погледнете, това не спира да му тече. Окей. За последен път минаваме това. И минаваме към следващото ниво.
О, боже, та игра е суперска. Не знам как тези хора са направили, но е доста готина. Хайде! Макар и да не е в мода тази игра, аз я играя. Да, играя я. Айде бе! Селко! Гледай го, това скача от очилата. Това пак му падна в очилата. Забавна е, честно си признавам. Пишете в коментарите дали ви е харесал клипчето предварително. Не е свършил клипа си още. Просто ви казвам. Този клип ще е от няколко части. Няма да ги качвам веднага. Ще видим. Ау. Това ще... Стига де! Пак умрях тук! Окей. Както казах, тази игра не е от мой стил, защото... как да ви го кажа? Играя за първи път и те игри не са ми в мой стил, убиване и такива простоти, но сбъдвам вашите желания. Ще има втора част на тази игра, но ще има много части. Айде ще играем, не е това като за последно. Нещо. Окей, тук има някакъв човек. Окей, зомби беше това, сигурно. Рестартвам. Трябва да сме бързи, защото... Трябва да сме бързи тук, явно. Кръка му на той, гледайте! Фак, къде паднах? What? По-добре не гледайте, ако сте под 8 години. Наистина по-добре не гледайте. Защо не скочи там, бе? Не! Не, трябваше да скочи. Не. Окей, момчето почина. Окей. Окей. Не искам да ми играя това. Окей. Минавай към някакво друго ниво, че това вече ми омръзна. Това са ми любимите. И този клип ще се казва Happy Wheel срещу Илиан. Да. Защото аз не владея да играя такива игри, но все пак до някъде са готини, както казах. Целта на това е да не умирам. Да. Давай напред, само напред, давай напред. Аз само напред цъкам, така че никакъв шанс. What? Хора, вижте! Не, както казах, ако сте под 8 години, гледайте това нещо. Да. Хора, това беше първа част от Илиан преодолява или там, не знам как ще го нарека този клип. Илиан срещу Happy Wheels или нещо такова. Това беше първата част, в която играя тази игра. Ще има сигурно много части, но няма да ги качвам веднага, ще видим. Ако видеото ви е харесало, дайте лайк нагоре, всичките ми... Всъщност, няма да са в социални мрежи. Просто се абонирайте за канала ми и чакайте следващите ми поредици от забавни игри. Това беше от мен, хора. Това беше от мен, хора.